Община Ямбол в момента е поставена пред фалит. Тоест фалита на общината се очаква може би след месец-два поради две причини. Едната е, че се спират изцяло европейските средства за финансиране на обекта пречиствателна станция и канализация Каргон, също и обекта регионално депо. Като си има в предвид, че в момента общината е на съдебна процедура и всеки един момент ще бъде осъдена за близо половин милион лева за неустойки по градския парк, означава, че след месец, месец и половина новият кмет може да се озове на един кметски стол с фалирала община. Социалната политика е един много важен елемент в работа на кмета, на кметската управа и на общинската администрация. С приети преди година закони се започна пълна децентрализация на социалните услуги. Във връзка с това изцяло държавата предоставя тези ангажименти на трети лица. Това са общините, също така частни, физически лица, както и обществени организации. Затова една от основните мои задачи, ако бъда избран за кмет, това е да създам една действаща, ефективна регионална политика в социалните услуги. Но за да бъде реализирана тази ефективна политика, най-важното нещо, както казах преди малко, са парите и средствата. Тоест аз трябва да създам едно звено, което да е така добре обучено, професионално, за да може да усвояваме колкото се може повече средства от републиканския бюджет, тъй като социалните услуги основно се финансират от републиканския бюджет. Второто нещо, в което ще работя за осигуряване на финансови средства, тъй като казахме, че трети лица участват в тези услуги, държавата е предоставила това нещо, това са така наречените публично-частни партньорства, т.е. да създам условия, с които да мога да привлека бизнеса, да мога да привлека физически и юридически лица, които да финансираме този изключително важна дейност за общината. Т.е. тук трябва да се подобри изключително много работа и ефективността с Червения кръст и с Агенцията за социално подпомагане, които са едни изключително важни фактори в тази дейност. И неправителствения сектор, разбира се. Да, неправителствения сектор също, както и бизнеса. Така, основните неща, които съм заложил в програмата, това са създаване на нови центрове за възпитание на деца. В Ямбол има изградени няколко такива, но те са недостатъчни. Затова смятам, че площадката на бившите казарми, която така или иначе ще бъде освободена за общината, там могат да бъдат изградени, още няколко къщички, с които децата, които са без родителски грижи и без родителски надзор, да бъдат възпитавани и обучавани в този център. Другата важна мярка, т.е. мероприятие, което аз предвиждам, това е усъвършенстването и намирането на нови приемни семейства. Значи Ямбол е един от градовете, в който е с най-малко приемни семейства и това е преди всичко поради неправилната и неточна политика на общината и насочването на общинските средства. Друго важно мероприятие, което аз предвиждам в тази насока, това е създаването на звено за подпомагане в домашни условия, т.е. замяната на така наречените домашен помощник или социален помощник. Две неща, които до някъде изиграваха някакви функции, но към момента са спрени, затова смятам, че трябва да бъдат възстановени вече в нова по-ефективна мярка за използване на общинските средства. Друг много важен елемент в тази насока са грижите за пенсионерите и хората в неравностойно положение. Аз смятам, т.е. виждам, че в Ямбол все още има квартали, в които няма отворени пенсионерски клубове. Моята задача е, ако няма да бъдат отворени и те да бъдат преоборудвани така, че да има наистина един социален живот на тези хора, който преди всичко да е обвързан с средства и с организация от неправителствени организации, от Съюза на пенсионерите и на инвалидите в България, на определени физически и юридически лица. Друга дейност, която смятам, че трябва да бъде подпомогната, това е дома за стари хора. Той е един от големите домове за стари хора в България, но считам, че в момента в неговата организационна структура и в неговия начин на действие има изключително много пропуски, както в ръководството му, така и в отделните отдели и секции. И още повече, с последните разпореждания беше закрит дома за деца Юрий Гагарин и той беше предоставен към дома за стари хора. Така че там в много ускорени темпови трябва да се доизгради тази сграда, да се усъвършенства и в нея да бъдат настанени още поне 30-40 хора, възрастни хора. Не е тайна, че в момента за този дом има една чакаща листа от 200-300 човека и града така се нуждае изключително много от подобряването на тази функция.
Другия проблем, който така в Ямбол съществува, това е дома за социални услуги. Този дом беше изграден, хубав, красив, но много противоречия имаше в него по отношение на кметската власт, на общинския съвет. Нямаше изграден вътрешен правилник, не функционира достатъчно добре и все още има желаещи, които не са обхванати в тази дейност. Моето желание е да се финансира, да се структурира така, че да бъдат обхванати всички нуждаещи семейства и хора, които се нуждаят от тази помощ. Друг важен елемент, това е създаването и подобряването на условията за предоставяне на храна на възрастните хора и на хората инвалиди в неравностойно положение. Тук даже моите амбиции са до там, че да бъде намалена до минимум, дори почти безплатно, храната за хората, които са в неравностойно положение, в инвалиди, които нямат никакви финансови средства, а храната, топлата храна би осигурила така един нормален живот за тяхното съществуване. Друга дейност, това е създаването на приют за бездомни хора. Много пъти се говореше за този приют за бездомни хора. Смятам, че с осигуряването на площадката на пионерските казарми и на казармите, които са в бившите казарми до комплекс Заимов, такъв център може да бъде изграден изключително бързо, тъй като има добри помещения, които много бързо могат да бъдат преустроени, а Ямбол, смятам, че като град, съвременен европейски град, не може да съществува без такъв приют за бездомни. Също особено внимание трябва да се отдели и за да се даде една съвременна структура и организация по закрила на детето. Това е една структура, която в Ямбол много се говори за нея, много се пише, но все още тя не работи много активно. Тоест, цялото мое внимание на общинската администрация и на общинския съвет ще бъде насочена към решаване тези изключително важни за града проблеми, тъй като това са най-уязвимите хора и би трябвало да се намерят различни финансови средства и различни механизми за подобряване на този начин. Примерно, бих могъл да посоча, че да речем в частно-публичните партньорства, бих могъл да осъществя и да реализирам една такава инициатива, която е свързана с следният факт. Знаем, че в момента в Ямболския регион има изградени най-много фотоволтаични централи. Тоест, това са централи, които произвеждат много електричество. И ако се влезе във връзка с бизнеса, този бизнес също има нужди, които общината може да удовлетвори. Една част от тази енергия на много преференциални цени може да бъде използвана при за отопление на социално нуждаещите се хора или хората в неравностойно положение. Тоест една реално изпълнима задача. Освен това, ако на бизнес се помогне в инфраструктурата, ако се помогне на бизнеса с облегчаване на определени взаимоотношения с общината и с общинските служби, би могло да се акумулират финансови средства за първокласници, за спортни дейности, за социална дейност в домовете и така нататък. Смятам, че има доста инициативи, които са подробно описани в програмата, която съм направил.